mini пека, не е мини пека. Здравейте хора, и днес ще играем, познайте. Да, мини пека умря, да. Оф, супер. Днес ще играем Brawl Stars. Убивай! Добре, да, абсолютно нищо интересно. Браво! Don't tap. Уу! Натискаме. Супер! Брат, ти ще престанеш ли да трещиш? Не. I'm only here for the trophies. Не. Хора, днес ще играем Brawl Ако не Stars. знаете, моите слушалки са бели, обаче в тъмното се виждат като зелени. Хора, днес ще играем с El Primo. Натам не знам дали ще се включва, обаче. Ракета ще ми хвърля това. Аз си пусна мини пека. Аз ще си пусна мини пета! Ракета ли ще ми хвърляте, бе? Ето я мини пека. Какво бе, сега ще хвърля на ракета. Яш, ракети! Хора, ще думам се. Няма да играем Brawl Stars, а ще играем Dragon Chops. Днес ще правим дрифтове. И ако имаме време, ще правим и доставки. С пари. 400 толкова диамант. О, ето е моята толичка. Обаче не. Ще си взема буса, за да е още по-екстремно. Сега минаваме. И вижте къде ще тараме. Най-опасният път пускам в двама. света. Най-опасен. Те, че
Още от малките дечета въртим. От тъчата ще те затъчим. А то стежата няма да съжалим. Те пустат палти, мам, да хвърчим. Къде си, бе? Де да знам. Пастамацката не. Трябва грим. Амин. Искаме на попа само като беше. Амин. Пам. Ще ти убим. Чай, аз влизам. Бе. Ще видиш Годжо си, ако може. Доджо. Доджо. Годжо, да, Годжо. Давай таш. Той това може. Ще видиш. Джоджо. Годжо! Джоджо. Скачай! Мерси. Супер, браво! Брат, аз съм си Доджо. Thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for sun. Thank you for rain. Hey! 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 Thank you for me. Thank you for me. Thank you for me. But never for me. Сами млъкни. Тихо. Килиан Мбапе. Тихо! Килиан Мбапе. Я то беше, нали? Хело! Hello, my brother. Давай, давай, така. Тута да дойдо. Тиела. Уни не се варят. Още от малки кичека въртим. Уни не се варят. Eat me, top me. Лута, пат ми. Пил ми. Шо Майкъл Джексън? Ще Да, стане преди Джексън. На мен ли говориш? Да, на тебе. На мен ли говориш? Да! На мен ли говориш? Мати ти, бе, Пумба! Питах те. На мен ли говориш? Пумба, ти си прасе. Не, Ярик си като прасе. Пумба. Ти си прасе. Да, верно. Хело. Хало. Нямаш да сметне. Нямаш да сметне. От сега ти да тази. Още от малко ще те въртим. От тъчата има ще те заточим. А то сте дженти ме да ви се жилим. Още от малки кючека въртим. Тенкс, че си го изхаби. Аз съм под тебе. Под мене. Да. Под мен. Под тебе. Точно под тебе. Под мен. Точно. Хело. Но си дразен в мой. Още 15 минути пенчим. От тъчат ме ще те затъчим. Опа, малко панна. Не, след малко ще видиш, що ще падне. Хора, аз забрех да тазвам да се абонирате за канал. Че ще вабия. Ще дум се хора. Бе. Или забрави да тажеш? Ела бе, мой. Защо само падам? Ми кажете. Защото сам си да истиш. Силен! Виж какво може Годжо! Къде си, бе? Та това може, Джоджо. Децибело, къде си? Та това може, Джоджо. Годжо! Годжо! Джоджо. Нати си я пани хубаво. Хора, знаете ли, че това е всичко от мен?
Какво? Това е също. Бро, при мен записваме 10 минути. Аз записвам, знаеш ли от тото минути? Колко? 15! Ми верно, виж, още 5 секунди до 15, а това ми е ограничението. Чао! И се абонирайте за канала, иначе ще се пребия и млодо ще ме боли и няма да тачвам видеа за вас. Айде, чао!